Добра среща, приятели! Аз съм Каролина Дичева, а вие вече гледате седмичното музикално-кулинарно предаване «Фолклорна трапеза». Днес предстои да излъчим последната трета част от поредицата ни за 11-то издание на празника на кокошата чорба. От предходните издания на предаването ни знаете, че той се провежда ежегодно в Лясковското село Козаревец, винаги ежегодно през месец септември. Организатори са община Лясковец, кметство Козаревец и местното читалище Земеделец 1899. Тази година участници в празника взеха кулинарни отбори и фолклорни групи от селата Козаревец, Драгижево, Мерданя, Добри дял, Джулюница, Правда, Владислав, Асеново и Балканци и, разбира се, гарата Лясковец. Жури на кулинарната надпревара бяха доказали се в бранша имена като Ралица Рашева, Пламен Караджов и Борислав Банов. Готвенето на най-популярната българска чорба беше съпроводено и от богата музикална програма от народни песни и танци. Във втората част на днешното предаване ще разположим рубриката «Етнонаходка» и в нейните минути ще ви представим ансамбъл за автентичен фолклор към народно читалище Дочо Михайлов, 1906, село Бабок, община Силистра. По всичко личи, че и днес ще бъде интересно, така че не смените канала и останете с нас в следващия един час. Стартираме по обичайния за екипа ни начин с хубаво фолклорно изпълнение за добро настроение. И така, след музикалния старт на днешната ни среща, сега можем да продължим по план. За първата половина на този брой ви обещах да видите третата част от поредицата ни за 11-то издание на празника на кокошата чорба от село Козаревец. Време е да изпълним дадената дума. Потопете се в празничната атмосфера на музикално-кулинарното събитие. Здравейте! Добър ден и честит празник! Добър ден, благодаря! Ще ви помоля за начало да се представите. Вие сте кулинарен отбор Баба знае как. Ех, че хубаво! Откъде идвате? Да, ние сме кулинарния отбор от културен клуб на пенсионера село Джулница и се казва отбора ни Баба знае как. Разбира се, че знае. Вие как се казвате? Аз съм Христина Гугулова и съм председател на пенсионерския клуб. Да започнем с тази богата трапеза. Какво има на нея? На трапезата има
неща, които са правени от ръцете на нашите баби. Зелена баница с лопуш, баница с сирени, много бухнала беше, руло с сладко, кекс, мъфинки има, сладки, солени, питка месена, нощта, защото да. Все неща, които си присъстват на трапезата при вас, предполага. Да, да, така е. Има и сладки бухтички, които са много вкусни. Топят са в устата, да. Всичко, което може да се приготви с яйце. Точно така. Това ли е водещата идея? Това е идеята, защото то без яйце няма как да стане нито мъфинчето, нито баниците, нито кексчетата. Да. И да стигнем до чорбата сега. Каква чорба приготвихте вие, с какви продукти, колко време ви отне? Сега мога да дам думата на главния ни готвач. Разбира се, заповядайте при нас. Как се казвате вие и защо вас избраха? Аз съм Тодорка Илиева и съм професионален готвач. Ага. Нали, с стаж 15 години готвенето. И така, да не им откажа, макар че вече съм на възраст, гоня почти 80 без малко. И така, нали, в услуга на клуба да не забравим и традициите. Голямо количество, по-трудно ли се готви, отколкото по-лесно? Мене по-лесно, защото съм свикнала да готвя с голямо количество. Много ми е по-трудно, малко количество да сготвя. Така, как започва тази рецепта? Ще споделите ли с нас? Рецепта, пилешко месо, агарета с фиденци, яйца, кисело мляко, брашънце, поправки черен пипер. Нали, има моркови, има чушка, има домати, има лук, нали, всичко се слага, както за една супа. Обаче основата е пилешкото месо. И воденички, още по-добре, нали? Всичко да има, що е пилешко. И като се сложи една хубава застройка, яйца, кисело мляко, брашънце, става много хубаво. И поправки, мърдано, черен пипер, чубрица, това е нова, малко лимонтози, екстра. Трудна ли е тази чорба, например, за младите домакини? Трудно ли? Къде мога да сбъркам? Много е лесно. В съотношението на зеленчуците ли къде е? Те могат да сбъркат само ако рубуват на новото. Бързо, лесно, вкусно. Ако рубуват на него, ще сбъркат. Това се готви лекичко, бавничко. Бавно. Пълно време. Всяко ядене става лукс. С какво ни бива да се прекалява в една такава чорба, например? Ами, не трябва да се... Със сол, нали, всяко ядене със сол да не се прекалява. Домати, нали, такива чушки, това иначе става супа. Маничко от всичко, не по-много. Да, по-малко, иначе става зеленчуква супа и не отговаря на това, което да бъде пилешкото. Другото, всичко в умерена форма. Ние понеже сме свикнали по рецептурник да работим, там всичко си има, кое колко. И грешка Лишната няма. Е щипка любов, нали така беше? То вече най-отгоре се слага. Импровизирате ли вие например, сега като готвихте, на око ли слагахте нещата? Всичко така. Аз понеже съм свикнала, е всичко на око. Нали, вече рецепта не ми трябва, защото знам горе-долу, като погледна колко трябва. И много пъти давам съвет на по-млади. Казвам, като искате 10 супи, ще сложите по 300 грама вода. Другото се попълва с зеленчука, с това с онова, с други работи и става супа екстра. Тук научихме още една тайна, а именно да се готви бавно. Това. И да не се прекалява с зеленчуци. С всичко. Всичко в мерена форма. И все пак, който има, нали, всеки различен вкус има. И така, в малко количество всеки вкъщи, кой както иска. Обаче за обществено хранене, за много хора се спазват правила. Здравейте, честит празник! Изглеждате много атрактивно, точно като за този празник. Благодаря, благодаря, да сте живи и здрави. Нека да се представите най-напред. Коя сте, откъде сте? Казвам се Мара Борисова, от Лясковец съм.
участвам в клуб Мазневска чешмичка, пенсионерски клуб Мазневска чешмичка. И сега участвам и на това, кокошата чорба. Кога съществува този клуб и с какво се занимава? Ами от 25 години. Освен с кулинария, с какво друго се представя? Ами ходим по участие с фолклор, пейми. Навсякъде, където има състезания, някакви певчески групи, участвам и. И по тия тук готвенията също участвам и. Още преди интервюто споделихте, че вие сте майсторката на тази чорба. Затова очаквам да ми разкажете отначало как я приготвихте. Сварихме кокошката, обезкостихме я. Първо изчистваме, нали, измиваме всичко там месо, изкисваме го. И после го сваряваме, обезкостяваме го, вземаме бульона. И после, като заварим, слагаме фиде, подправки лук, морков, чушка малко, домат и вече черпепер, магданоз и застройваме с кисело мляко, жълтъци и малко лимонтозо и това е застройката ни. Щом обичате да готвите, означава, че готвите много. Как ще определите тази чорба, като трудна или като лесна? Ами, мисля, че не е много трудна. Като има продукт, не е много трудна. Често ли си я прави? Ами, вкъщи да. Да, вкъщи да. По кое време на годината най-много върви такава чорба? Ами, пролетно време. Да. Попилят, когато... На лятото също. Ама лятото повече на таратори, на такива... В по-хладните дни. В по-хладните дни, да. И каква е според вас тайната? Тайната е в подправките. Как подправките правят вкуса на супата. И вероятно в съотношение? Да, съотношението и хубава кокошка, нали, хубаво месо. Това е най-важното. Да, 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 да. Това е. Опитвали ли сте да готвите такава чорба с купено пиле, с купешко? Да, има ли подобен? Не правим с купешки. Нямаме и в къщи. Ами, опитвали сме. Ами, става малко по-различна, но като вкус я докарваме. Но тук в казана е домашно пиле. Да, да. Благодаря ви много за интервюто и ви поздравявам за хубавата аранжировка, с която благодаря се представяте. Да, тук виждам, че имате и питка, а това в купичката какво е? Шарна сол, може да ви почерпим? Не, не, не. Виждам краставички там. Това е жатварски таратор. С вода и оцет? С вода, оцет и сол и чесън малко и копър. Да. Добре. Благодаря ви много. Хубав ден и успех в класирането. Да, благодаря ви. Питката е с пиленце, тематична. Да. Заповядайте. Много благодаря. Отчупейте повече. Повече, повече. Живи и здрави да сте всички в колектива. Те отидоха да пеят. В момента пеят нашия пенсионерски клуб. Я отчупа, отчупейте. Да, да, да. Да, и затова аз съм тук. Здравейте и честит празник! Виждам, че днес присъствате тук в Лясковец. Нека да се представите за начало. Русица Йорданова. Веска Генева. Николай Николов. Откъде идвате вие? От Владислав, Великотърновски област. С какво се представяте днес? Днеска се представяме с кокошата чорба. Имаме щанд, който има ястия направени от нас също. Също са на кокоша тема. И... Какви са тези ястия? Ястия имаме, не знаю, имаме, всичките... Имаме лучена манджа с сини сливи. Имаме ориз с пилешко. Руло. Поширено руло от пили. Ами имаме плодове, питка, най-различни зеленчуци имаме. Баници. Баници.
плодородна ли е земята? При вас виждам, че имате много плодове и зеленчуци, които сте изложили тук под прав. Нашата земя не е много плодородна, но глад никога не е правила. Градушка ни я би, вода ни я завлича. И като има и трудолюбиви хора. И да, и като има трудолюбиви хора, слава Богу, изкарваме за нас и има и за другите. А има и един петел тук, който е истинска атракция. Петел е мой. Има ли си име? Не има, и той е кът меня същия. Гледай меня, петела е същия. Послушай ли? Послушай. Е от онези, дето не слушат. Кокошките се хвалят, не знае. А коя е майсторката или майстора на чорбата? Хайде да отидем до казана да разкажете сега за чорбата. Миналогодишната е победителка на кошата чорба. Това е. Имаме голяма награда. У нас година имаме купа, имаме грамота, имаме материални награди от нас година, от тук кошата чорба. Това е. Отиваме при нея, за да каже как е наготвила чорбата. Хайде първо да видим тази чорба. Еми, ето я. Миналата година сте спечелила на голямата награда. Постарахте ли се сега? Ами да, малко нещо не съм добре днес, ама... Същата рецепта ли ползвате, каквато и миналата? Същата рецепта ползвам. Сложих си водата да заври, след това сложих лука, след това и морковите да поврат. И пуснах пиленцата вътре да се оврат. Обрах ги от костите и махнах. Морковче всичко има вътре, с варена застройка я правя. Какво значи варена застройка? Ами разбивам яйца, кисело мляко и брашно, сварявам го, наливам от бульона и бъркам да не се пресече. И после го наливам този бульон вътре в супата. Не е ли опасно да се пресече наистина? Не е опасно. И майстора си е майстор. Благодаря. Ами, и това е. След това и слагам черпи, пепер, чубричка, магданошче. Винаги ли тази рецепта ползвате? Не променяте нищо? За пилешката супа никога не изменям рецептата. Здравейте! Много се радвам, че в този празник участва и младежки кулинарен отбор. Като начало да се представите и да кажете за кой път сте тук. Ами ние, освен кулинарен отбор, сме и фолклорна група, детска фолклорна група Китчица. Изявихме се на сцената преди малко. Лично, като състав сме от всякаква възраст, от малки 5 годишни до големи 19 годишни. Лично ние присъстваме сигурно от самото начало на това издание на Кокошата чорба и винаги с голям ентусиазъм правим всичко. Как се казват? Моето име е Мелиса. Аз съм Ванеса. С какво участвате тази година? С Кокоша чорба, направена от нас, главно тези две шеф-готвачки. Всяка година гледаме различни хора да готвят, да се изявяват различни таланти. Различни ли са и рецептите в такъв случай? Ами да, индивидуални са, всеки слага много любов вътре. Да, всеки подготвя така, че на него, нали, той да изяви себе си. Всяка година е различна, да. Определено. Предполагам, че винаги е сполучливо. Разбира се. Опитвате ли докато готвите? Да, всичко е опитано, прекрасно, невероятно, 100% победителя. Съветвате ли се с по-възрастни жени, кое как да направите, кое как да подобрите съотношение на количествата? Да, разбира се, защото все пак те имат повече опит от нас, готвят от повече време и винаги се допитваме до тях, ако не сме сигурни. Защо се занимавате с това? Какво ви дава? Ами, конкретно пеенето. Ние много обичаме да се изявяваме на сцената, да радваме хората, особено по-възрастните, които просто младите хора вече не се занимават с тия неща и не искаме да го продължим и да дадем пример, че няма нищо лошо в това да следваш българските традиции. Да. Които може да бъдат и интерес. Да, буквално няма скучна традиция, която да е отекчаваща и така нататък и ние се гордеем с това. А в Драги Живо ли живеете? Да, оттам сме си родни. Какви са ви плановете за напред? Ами, продължаваме да учим. Да, и двете ще сме студентки тая година.
Но със сигурност няма да пренебрегнем всичко това и при всяка една възможност ще се връщаме да пеем, да готвим. Да. Радвам се да чуя това. Успех в класирането днес и до нови срещи. Благодарим. Здравейте, добра среща. Ще ви помоля за начало да се представите. Красимир Маринов се казвам, ловно-рибарска дружинка, село Козаревец. Здравейте, аз съм Велизар Игнатов, същата дружинка. Колко човека сте? Ами 5 човека сме отбор и се състезаваме с всички съседни села. Вие освен ловджи сте и кулинари. Виждам, че вероятно обичате и да го... Обичаме, да. Едното върви с другото. Да, задължително днес е кокошата чорба. Кой я приготви и как я приготви? Ами аз я приготвих с домашна кокошка, задължително. И тайната е в бульона, който трябва да се приготви предварително и това е. Как се приготвя този бульон? Ами с ароматни треви, с подправки и много дълго бавно варене. Отнеми 6 часа да ги сваря на бавен огън, на много бавен огън. Какви са тези подправки? И черен перзър на най-важното. И от зеленчука лук, което е най-важно, там целена глава или морков там по... Не е толкова задължително, но пак е добре да ги има. Тук на огън ли наготвихте тази чорба, е по-трудно? На огън е малко по-трудно, защото трябва да се контролира по-специфично. Иначе за големи количества е по-добре, защото е по-мощен. И на по-големи казани по-лесно става на огън. 6 часа са наистина много време. Да, ми наистина бавното готвение е много важно. За вкуса така се отделя много по-лесно и изпъква. А има ли застройка вашата чорба? Да. Добрата стара ресторанска варена застройка. Ето я помнят всички по столови, по заведения едно време ще е сега. Тук готвите, а вкъщи? Ами вкъщи готвя, насякъде готвя. Налага се. Налага се насякъде. Ама виждам, там има искари. Какво да. Сте сложили на тях? Пилета са специално обезкостени и от специална порода, които стават само тази порода за този празник. Виждам, че спазвате темата на празника, само кокоше месо, така ли? Очаквах като сте ловджи да има и нещо друго. Да, но за момента спазваме регламента. Наравно ли участвате в конкурса с всички останали? Да, да. А до сега участвали ли сте? Не, за първи път. За първи път представяме дружинката. Апетитно изглежда тази чорба, със сигурност ще ви класират, надявам се. Еми, не се надяваме. А журито мина ли вече при вас? Не, очаквам. Успех класирането и хубав ден. Благодаря ви. Здравейте, честит празник! Здравейте, честит празник и на вас добре дошли в село Козаревец. Как се казвате, откъде идвате? Аз се казвам Димитранка Христова Юрданова от село Балканци. А вашите колежки? И ние сме от Балканци. Заедно ли готвихте чорбата? Да, наедно готвим супата. Аз виждам, че за разлика от другите казани и тенджери, които снимахме до тук, при вас месото не е обезкостено, така сложили сте го с костите. Ами, по-вкусно става така, нали? В супата, за да бъде по-вкусна супата. Коста дава добър вкус на самата супа.
А как се готви тази чорба? Как си я правите вие? Коя ще кажа? Ами как? Сварява се, завира водата, слага се месото, след това се слагат пиперка, ни практикуваме зелена за по-добро вкусово качество. И... Нека да сипим за журито, да? Слагаме фиде, доматенци, отгоре за вид на самата супа слагаме шипка червена. Това е люта чушка. Ми е наготвено от домашна кокошка, за, нали, кокошка домашна на кокоша супа. Уха е наистина на домашно. Еми, това е. И доста масничко стои. Явно кокошката е била тласт. От самото животно, от самата кокошка. Иначе други подобрители не сме слагали. Стига толкова. Накрая магданоз. Той трябва... Зеления магданоз накрая, като се махне самата супа. Ако е сух, трябва преди това. Не ври... Да, да мине, нали? И тогава да се остане в самата супа. А каква е вашата застройка? Студена или варена? Застройката е студена. От яйце. От яйце. Кисело мляко, лимонтозо слагате? Ами, кисело мляко и лимонтозо съвсем по-малко. Ще почерпите ли гостите днес? Ами, ще ги почерпим. Много, много е хубава чорбата. Наистина изглежда много добре. Еми, благодаря. Хубав ден. До година да сме пак тук на кокоша чорба в село Козаревец. Живи и здрави! И вие да сте живи и здрави! Но тя е много добра. Благодаря ви. Нека да се представите за нашите зрители, да кажете от кога журирате този конкурс на кокошата чорба. Казвам се Ралица Рашева, участвам в журито на този хубав фестивал, може би от 6 години. Не съм професионалист, т.е. аз не съм професионален готвач, но работя от много години с клиенти, обичам самата аз да готвя. А и в този конкурс хората нямат претенции, че са професионалисти. Те просто обичат да готвят, правят го с любов за тези, за които готвят и го правят с хубави продукти от техните градини и от техните дворове. Домашни продукти, това е, предполагам, едно от изискванията, които имате към тях. Организаторите са го заложили като изискване и аз искрено се надявам, че е така, защото всъщност в това е целият смисъл на този кулинарен фестивал, колкото се може повече автентични, домашни, чисти продукти, произведени от самите тях. Наблюдавахме ви като журирате, оказа се, че всъщност вие не знаете коя купичка на кой отбор е. Точно така. Организаторите са заложили три критерия, по които ние оценяваме. Единият е за визия, т.е. как са подредили участниците щанда си. Затова ние обикаляме по тези щандове, преценяваме и там правим награждаване от първо до трето място. Няма как да не го видим това, за да го преценим. Правим оценка и на самите готвачи. Всеки отбор си има определен човек, който е главният готвач на този отбор.
Там оценяваме по артистичност, визия на готвача. И след като приключим с това оценяване, започва дегустацията на супите. Ние не знаем коя супа от кой отбор е приготвена, те имат някаква номерация. Представят ни на нас само купички с супи с определения номер и ние оценяваме по консистенция, вкус и аромат. Пак първо, второ и трето място. Истината е, че имаше много хубави супи и може би още три поне заслужават да влязат в някаква класация или са за поощрителни награди, но като всички регламенти има първо, второ и трето място и ние вече сме определили като номера, кои да са те. А имаш ли такава чорба, която да ви изненада с нещо, с някакъв продукт или нещо друго? Имаше много богати и хубави супи с много добра консистенция и много хубав цвят. Предполагам, че това е заради домашните яйца, които са използвали в застройката, заради вкуса на месото, защото истината е, че хубавата храна се приготвя с хубава суровина. И тези супи се личат там, където има бройлерно пиле, нали се усеща това. Имате ли препоръки към участници? Аз нямам препоръки, просто искам и се със всяка следваща година тези участници да стават все повече и истински да се забавляват, да продължават да готвят от сърце и с любов, защото истински хубавата храна става само когато обичаш хората, за които я приготвяш и го правиш ти самия от сърце и с любов. Какво ще пожелаете на организаторите? О, на организаторите от цялото си сърце им пожелавам здраве и винаги да са толкова добри домакини, с такова настроение, с такова желание. Те подготвят този празник вече цяла седмица и той затова става толкова прекрасен и желано място за хората от цялата община. Беше и нашето последно интервю от поредицата ни за 11-то издание на празника на кокошата чорба. В три издания на предаването ние ви показвахме кадри, фолклорни изпълнения и интервюта от събитието. Сега е време да научите и кои от участниците в кулинарната надпревара бяха отличени от журито. Първо място за най-вкусна кокоша чорба спечели кулинарният отбор на пенсионерския клуб «Здравец» от Козаревец. На второ място беше класирана чорбата на кулинарките от село Добредял. Третата награда отиде при представителките на клуба на пенсионера и инвалида Надежда от село Мерданя. Двата красиво подредени щанда на село Козаревец печелиха състезанието и за най-атрактивно подреден щанд. Втори и трети в тази категория бяха класирани гостите от село Владислав и щанда на веселите готвачи от село Правда. Специалният приз на кмета Красимира Колева тази година беше за отборът кулинари от Лясковския пенсионерски клуб «Зора». Марияна Стоянова от Добредял заслужи наградата за най-атрактивен готвач. Готвачите Мария Борисова от Лясково и Петранка Йорданова от сел Балканци също заслужиха вниманието на журито и получиха второто и третото място в това съревнование. Браво на всички, които бяха наградени, но и на останалите, които с участието и старанието си допринесоха не само за хубавия празник, но и за съхраняването на хубавите кулинарни и музикални традиции. А сега, приятели, фолклорна трапеза продължава с рубриката «Етнонаходка».
Намираме се в тази част на фолклорна трапеза, която ние обозначаваме с наименованието етнонаходка. В следващите минути ще ви представим ансамбъл за автентичен фолклор към Народно читалище Дочо Михайлов 1906, село Бабок, община Силистра, с художествен ръководител Нено Петров. Доброджанци са едни от редовните и дългогодишни участници в музикални празници Еврофолк, а тази година имахме щастието да ги гледаме и слушаме на сцената на Черноморски събор Еврофолк в град Царево. От този музикален форум колективът на Бабок спечели първа награда Златен Орфей в категория автентичен фолклор. Честито на ансамбъла! А вас, уважаеми телевизионни приятели, каня да видите и чуете ето това изпълнение. Останете с фолклорна трапеза и с песните и хората на състава от силистренското село Бабок.
от името на целия ансамбъл и на нашето читалище благодарим за високото отличие, с което ни удостоихте тази вечер. Ансамбълът е към Народно читалище Дочо Михайлов в 1906 година, село Бабок, община Силистра, и сме почти редовни участници на всички ваши издания в Търново, Китен, Приморско, може би от 2011 година, Хисаря, да, сме участвали и почти винаги сме вземали наистина високите отличия, за което още веднъж благодарим. А иначе самият ансамбъл е създаден през 60-те години. С малки прекъсвания той беше възстановен през 2006-2007 година, за да може да започне своите участия след това и да завоева отличията. Надяваме се да бъдем живи и здрави и да може да предадем и на по-малото поколение това, което сме създали. Thank you.
какви впечатления имате от този фестивал? Както вече споменах преди малко, от 2011 ние сме почти редовни участници в изданията на шампионатите, фестивалите. Харесваме вашата организация с всичко, което спомагате да подкрепите културата, с оценката на журито, а то е компетентно. Ние успяваме да засвирим нашия часовник и разбираме, че наистина това, което сме пресъздали на сцената, това, което сме сътворили, наистина има емблемата на качество и се радваме. Затова и участваме толкова често във вашите издания. Thank you.
края на днешната ни телевизионна среща е време да се разделим. Надявам се, че бяхме полезни за вас и с днешния епизод на Фолклорна трапеза. Предстои да завършим с танц от сцената на Старопланински събор Балкан Фолк. Следва шуменски танц, хореография професор Петър Ангелов, музиката е на Дечко Иванов, а изпълнението на представителен танцов състав Хемос към община Враца. От мен и екипът на предаването, довиждане и до другата седмица, приятели! Дойдат млади!